Добър ден и добре дошли на Кукерски клуб Златните кукери при Народно читалище Труд и постоянство Челопеч. Уважаеми дами и господа, представям ви Кукерски клуб Златните кукери към Народно читалище Труд и постоянство 1901 Челопеч с художествен ръководител господин Делян Джунев. Клубът се открива през месец септември 2018 година. Към настоящия момент членовете на клуба наброяват 50 човека. Деца и възрастни зрители започват с любов към традицията и празника, майсторство в главата фантазия страшни маски, които използват само естествени материали, точни дърво, родове череп и вкури. Темата наше животни образи на животни са парламентица и са отражение на народния дух на България. През 2019 година българските организации на български празник Сърдица 2015. Спектакълът силно с спектакли биография на господин Станислав Стойков. Кукерски клуб Златните кукери печели много награди за редица престижни фолклорни фестивали в страната. Целите на Кукерския клуб се събрани и популяризира богатото наследство на кукерските игри и маски, защото традицията е жива, когато се обновява и съхранява. Заорават символично земята. Други двама носят шиници с живо и полеживо, както се сея на нивата. Това са растителите, че е дошло време да се хвърли зърното в земята, че започва и новата стопанска година. Последните дни на зимата, когато пролетта на върха и земята се пробужда за нов живот. Обредите, които изпълняват кукерите при заораването, са тясно свързани с трудовата дейност на хората и надеждата им за богат плод от пири и градини. Те имат своето символично значение. Колкото по-високо скачат кукерите, толкова високо живото да порасте. Както се клакат кукерите, така натежалите от зърно класове да се люшкат. Падането на мечката на земята означава тежка жътва през годината, а боричкането и търкалянето на мечката по земята носи успехи в труда. Айде, мечко, търколи се хубаво! Публиката защо не ни аплодира? Ръши слямо да се изжира, да не охапе публиката. Ръш мечкари. Девойка, звънец от Светлана в си носи на отпуците
живот. Обикали песни своите цветове, за да може със своята животворна сила да събуди за нов живот цялата природа. Мила пролет, чудна пролет, всичко живе се събужда и се радва. Започва да расте, започва да играе. Известните племи, какви прекрасни дни, след моли разцветели, са птичките запели. И всеки млад листец, и всеки бял цветец, към слънцето нагоре е чаша за разбой. По градове и по села, добре си ми дошла, зелена, свежа роса и пролет цветоносна. Задължително трябва да има питка свет, ваница със сирене, челопешки капи и бяла тръба. Преди да седнат на трапеза, стопанката посреща гости и роднини. Гостите искат прошка на стопаните, целуват ръка и изричат традиционните думи на прошката. Прощавайте, а те отвръщат. Простено да ти е от Бога и от мене. Около трапезата е весело за всички, но най-нетърпеливи са най-малките, защото чакат да се ламкат. На шевен конец стопанката завързва бяла хълба, залюлява я край насядалите деца и всяко се стреми да отхапа от хълбата. Който първи успее, ще е зрен през цялата година, ще е късметлия. Конецът се отвързва и се подпалва, гледа се дали той ще изгори догоре или ще изгасне по средата. Ако изгори догоре, ще има плодородие по наречените неща, по житото, по виното, по животните.
Изгарянето на конеца е свързано още и с пречистващата сила на огъня, като се е наричало да изгорят зелените като него. Най-възрастната жена прекажда трапезата и всички се черпят и се веселят. Пожеланията за здраве и дълголетие са взаимни. Този ритуал символизира пречистването на душата. Стопаните се черпят, а навън селото се оглася от шанове и хлопки, защото е сирница и кукерите цял ден ще обикалят. Звънците ще пеят своята песен, за да посрещнат пролета, а страшните маски ще плашат злината и лошотията, да дано избяга дъмкора. В общото пожелание за здраве се включват и кукерите. Обикалят около къщата, скачат и дрънкат с многобройните си звънци, за да прогонят надалеч болестите и зимата. Всички хора се събират на мегдана. Най-възрастният мъж от семейството запалва завързана на сноп слама, наречена горелешка. Завърта я над главата си и извиква: "Гореле, попеле, да са пълни камбарите! Гореле, попеле, да се роят и пчелите! Гореле, попеле, да близят и овците!" Във всяка махала в селото при вечер се запалват огньове. Запаленият огън се прескача от млади и стари за здраве. Около него се захваща обредното хоро. Всички играят за здраве и за берекет.